Тереза Мей трябва да отложи процеса на Брекзит и да организира втори референдум. Така реагира на отхвърлянето на сделката за напускането от Камарата на общините първия министър на Шотландия Никола Стърджан. Европейски лидери и ръководители на институции изразиха съжаление и разочарование от решението на британските депутати. И отново предупредиха, че е невъзможно предоговаряне на вече сключеното споразумение за условията на развода. Това е поражение с исторически пропорции за министър-председателя Тереза Мей и тя беше наясно, че е неизбежно. Не можем да си позволим повече загуба на време. Трябва да спрем часовника по член 50, за да осуетим всеки риск от разрушителното напускане на Европейския съюз без сделка на 29 март. Трябва да се приеме закон за организиране на втори референдум за еврочленството. Великобритания ще бъде най-големия губещ, ако се стигне до Брекзит без сделка, коментира френския президент Емануел Макрон. Британците вървят към напускане без споразумение. Първите и най-големи губещи при този сценарий са именно те. В този случай те ще трябва без преходен период да предоговорят бъдещите отношения с Европейския съюз. Ние бихме обсъдили евентуална тяхна молба. Вероятно бихме могли да подобрим 1-2 пункта от споразумението, но смятам, че сме постигнали максимума. Не можем просто да решаваме вътрешни политически въпроси на британците и да спрем да защитаваме европейските интереси. Опасността от оттегляне на Великобритания без уредени правила след гласуването в Камарата на общините нарасна, коментира председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Той уточни, че Европейския съюз продължава работата по одобряване на споразумението от Европейския парламент. Юнкер добави, че при тези обстоятелства продължава и подготовката за раздяла без договор, макар Европейския съюз да се надява да не се стигне до подобно развитие. Този резултат е последица от британската политическа система, на борбата между ляво и дясно, между лейбористи и консерватори. Няма никакво сътрудничество между партиите в Обединеното кралство. Видяхме какво искат британците с такова голямо мнозинство в Камарата на общините. Искат по-голямо сътрудничество с Европейския съюз. Ние не сме против това, точно обратното. Второ, не искаме тези процеси на хаос в британската политика да се прехвърлят на европейски терен. Затова трябва да намерим разумно решение преди европейските избори. И трето, Европейския парламент ще настоява за сигурност и гарантиране на правата на гражданите, защото те не могат да бъдат жертви на политическите игри в Великобритания. Европейския съюз остава единен и непоколебим по споразумението за Брекзит. Обединеното кралство не е в позицията да казва на Европейския съюз, кои да бъдат следващите стъпки. Оставаме обединени и единодушни по въпроса. Лидерите на Белгия, Дания и Люксембург коментираха, че активно се подготвят за сценарий Брекзит без сделка.